До края на месеца трябва да стане ясно в какъв формат ще се яви на евроизборите коалиция Обединени патриоти. Коалицията обаче не е стабилна. Това коментира министърът на отбраната Красимир Каракачанов пред журналисти в Казанлък. Не е стабилна, разбира се. Гласуваме за самолетите. Две от партиите гласуват против с аргументи несериозни. Заемам се с циганския въпрос. Никаква подкрепа. Кое му е стабилното? Да видяхте подкрепа от другите две партии по темата за Войводино. Поне някакво обществено одобрение. Не, говоря за политическо одобрение, и то от моите партньори, не. Явно се слушва всеки, докато се разбере какво ще стане на евроизборите и да не би да натрупа някой друг дивиденд и си мълчат. Министър Каракачанов добави, че евроизборите ще бъдат индикатор за това дали коалиция Обединени патриоти е застрашена от разпадане. Красимир Каракачанов коментира и сигнала, внесен от БСП в прокуратурата, че частни фирми пазят 12 военни поделения с боеприпаси и опасни отпадъци, което струва 20 милиона лева на година. По думите му, част от военните обекти се охраняват от частни фирми, откакто съществува Министерство на отбраната. Споменатите от левицата военни поделения са обекти, които са на съвместното командване на силите. То провежда процедурата и само определя охранителната фирма. Другия въпрос е защо съвместното командване на силите е избрало фирма, която не може да си върши задълженията. Още в началото на януари правна дирекция на Министерство на отбраната даде становище на генерал Петров, който, пак подчертавам, си провежда самостоятелно процедурата, да развали договора с тази фирма, тъй като тя е нарушила договора и не може да осигури нужната охрана. От тук нататък всички действия са в неговите ръце.